С това символично засаждане на дръвчета в нашия парк искаме да покажем колко дълбоки са нашите корени, как още нашите баби, дядовци и родителите ни са ни закърмили с тая любов към този Гоце Делчев, в който се връщаме с удоволствие и с желание. И искрено искаме винаги, когато има нещо, с което бихме могли да помогнем, въпреки че не живеем в Гоце Делчев, ние се чувстваме част от този град. Винаги, когато има възможност и нужда да участваме в това нашия град да става все по-приятен и наистина да се живее в него с удоволствие. Айде готово! Не е от София, а от центъра на София. Жълто павет? Да. Жълто павет? Да.